Ето ги малумните мексиканци. То пиян ли е? Той е BMW-то. Херингата днеска на рождения ми ден, вместо да ми донесе подарък, аз му давам подаръци. Ама той е мой човек. Къде ни карат да работим? Утре 4 юли, ден на независимостта. Ето след 10 маневри изкарах го, бе. Ето къде е. А тук е големи маневри. Големо чудо. Ама нищо. Така ми се полага на мене мазохист за рождения ми ден. 3 юли 2023 година ставам на 60. Навършвам 63, ставам на 64. И затова днеска ми дадоха абсолютно упражнение. Докато се измъкна от тая дупка тук, милагро, първо ми дадоха грешен адрес. Докато се измъкна от дупката, минаха 27 минути, 28. Да не взема на някой колата отзад, че да не ще вземе този завой. Много, много тесно, много. Няма бе, излизаме бе, излизаме бе, Седмаров. Излизаме. Да не им вземе на тия глупаци палетите. Къде ме караха да се завирам. Ето, това е много кофти место. Тук идвам за първи път. Не съм идвал. Имате други места. Обаче... Más grande chingando la cabeza, güey. Mucho grabo. Soy profesionista, güey. ¿Cómo? Dice de la Bulgaria. ¿Quiere conocer? ¿Cómo se dice el nombre de la jugador? De la Bulgaria. Cristo más. Стоичко! Христо Стоичко! Буено, грасия сеньор! Ето сега елате тука да видите колко е хубаво. Всеки чака да влезе някъде в тия малки тесни улички с Ш. Ей! Ама ме вкараха вътре в двора. Уния отвънка има тук един дом. Но това е следващата компания. Нищо! Не ми свирете, защото ще пиеме някой. И излизаме на Кедзи, Кедзи на юг върви. Давай, братчет, газ. Трябва да ходя да взема някъде кафе, защото това млеко, дето турих, разсипа ми кафето направо. Ще върна назад. Ми за рождения ми ден и за утре 4 юли, денят на независимостта, се заредихме за всеки случай с Хайникен, Глен Левит, не много месо и ето къде седи Мерцедес е самотен, взел две парко место. И аз, нали знаете, че съм
Андрешко Хитрец, който го в края на крещата го опукват и си ходи да си такова. Ходя си с количката навън към, аз я връщам. А другите не ги връщат и затова пише. Не, ги пипайте. Какви са тези кучета, бе? Бре. Навършвам 63, започвам 64. И във времето, в което би трябвало да дойде акъла на хората, на мен ми изветрява. Забравям, правя такива работи, дето другите хора едва ли биха направили. Но, такъв е живот. И сега да ви кажа, че са ми турили и забавно. Изглеждам по-добре. И сега да видим рожденника, каква изненада му носят. Та-да! Ще пееме химна на Съветския съюз. Съюз нерушима и республик свободни. Сплотила навеки Великая Русь, да здравствует созданный волю народа единый могучий Советский Союз. Батка, нема такава. Такъв пилот няма, бат, и в самолета няма. Това ми е любимата торта и аз сега питам другарката в живота. Мила моя другарко, я кажи ти, не се ли сети да вземеш торта? Ми тя каза, как ще остава без торта, бе, любимец 13. И дори кучето Бруно се зарадва. Е, това е. Малко е разхвърлено и затова не правим обстойни снимки, че ме изгонят. Е, такива мога да правя. По-надолу не мога да сваляме, защото съм напълнил стаите с кашони преди България да заминават подаръци. Да. И в този момент другарката в живота извади сабята с най-новия от ножовете. Как се казах, от коя фирма беха тези ножове? Тя, защото е страза от комплекс за френски ножове. Добре, сега стига си го такова. Мале, направо, ако знаете колко е вкусна тази торта, не мога си представите. Чудо на чудесата. Сега ще хапна за ваше здраве, ще пина за ваше здраве и като дойда в България, ако видя някой, ще го черпя яко.